когато не снимаш. Нали кажа да... Гери, на тебе зъбът ли си ликите по този начин? Малко си ги гълзнал. Аз не успявам. Да, Летиция Цигалка има голям тренинг с говоренето с химикал в устата. С мулив. Оле, позволете. Много ти се извинявам. Не бе, се не се дал. Говоря като професор Вучко. Може майниката ми изкочи и тук от мен. Сравни си я. това е върха на профанизацията. Абе, вие! Ами вие луди сте! Я съм върши нататък малко. Нататък съм върши малко. Драги зрители! И радиослушатели. Добър ден! Нататък С вечерните новини. Аз съм Галена Михайлова. Здравейте, ние сме Гергабите Кия. Започваме с новините от средата. Днес е падал метеорит около село Голямо Трънкино. Гергана. Много да са поколите са събрали Гергана. Галена. Чуда. Да включим нашия кореспондент Славена Атанасова с пряк репортаж от място на събитие. Добър вечер. Аз съм Славена Атанасова, обаждам се от мястото на падането на метеорита. Славена, Това беше огромен метеорит. Славена, чуваме ли се? Чуваме ли се? Славена, как е състоянието на хората в село Голямо Трънкино? Състоянието на хората в село Голямо Трънкино, те са много изплашени и аз бях тук и аз бях много изплашена. Славена, губим връзка с теб, Славена, видя колко по-силно. Славена, не те чуваме добре, артикулирай правилно. Мой някой нападна рождени, той се движи неистово в кръгове движения. Да, точно това се случва тук, точно в момента. Аз съм много